22 глава. Псалм. Свят подчерта. Тази глава е основана на Деяния 17 от 1 до 10 стих, край на цитата. След като напуснаха Филип и Павел и Сила, се отправиха към Солун. Беше им дадено изключително право да се обърнат към голяма група вярващи в еврейската синагога. Външността им бе свидетелство за срамното третиране, на което бяха подложени наскоро, и трябваше да обяснят защо бе станало така. Но не издигнаха себе си, а прославиха онзи, който беше подействал за освобождението им. В проповедта си към солунците Павел се обърна към старозаветните пророчества за Месия. Христос в своята служба бе отворил умовете на учениците за тези пророчества. И като почна от Моисея и от всичките пророци, тълкуваше писаното за него във всичките писания. Лука 24-27. Петър, проповядвайки Христос, вземаше доказателствата си от Стария завет. Стефан постъпваше по същия начин и Павел в своята служба привлече вниманието към писанията, предсказващи рождението, страданията, смъртта, възкресението и възнесението на Христос. Чрез вдъхновеното свидетелство на Моисей и на пророците, той доказа и ясно единството на Исус от Назарет с Месия и посочи, че от дните на Адам Христовият глас е говорил чрез патриарсите и пророците. Заявяването на обещания бяха дадени ясни, точни пророчества. На Адам бе дадено уверението за идването на Изкупителя, присъдата произнесена над Сатана: ще поставя и вражда между тебе и жената и между твоето потомство и нейното потомство. То ще ти нарани главата, а ти ще му нараниш петата. Битие 3.15 беше за нашите първи родители обещание за изкупление чрез Христос. На Авраам бе дадено обещание, че от неговото потомство ще дойде Спасителят на света. А обещанията се изрекоха на Авраама и на неговия потомък. Не казвай на потомците, като на мнозина, но като за един, и на твоя потомък, който е Христос. Галатяни 3.16. Моисей в края на своята дейност като водач и учител на Израел ясно пророкува за идването на Месия. Господ, твоят Бог, заяви той на събраните Израилеви множества, ще ти въздигне осред тебе от братята ти пророк, както е въздигнал мен, не го слушайте. И Моисей увери израелтяните, че самият Бог му бе открил това, докато е бил на планината Хорив, казвайки: аз ще им въздигна сред братята им пророк, както съм въздигнал тебе, и ще туря думите си в устата му, и той ще им говори всичко, което аз му заповядвам. Второзаконие 18:15-18. Месия трябваше да бъде от царски род, защото в пророчеството, дадено на Яков, Господ каза: не ще липсва скиптърът от Юда, нито управителев жезъл осред нозете му, докле дойде сила, не му ще се покоряват племената. Битие 49.10. Исаия пророкува: и ще израсне пръчка и Есеевият пън, и отрасъл из корените му ще носи плод. Преклонете ухото си и дойдете при мене. Послушайте и душата ви ще живее. И аз ще направя с вас вечен завет, според верните милости обещани на Давид. Ето, дадол го за свидетел на племената, за княз и заповедник на племената. Ето ще призовеш народ, когото ти не познаваш, и народ, който не те познаваше, ще тича при тебе заради Господа, твоя Бог, и заради святия Израиля, защото
ще е прославил. Исаия 11.1, 55 от 3 до 5. Еремия също свидетелства за идващия изкупител като княз от Давидовия дом. Ето идат дни, казва Господ, когато ще въздигна на Давид праведен отрасъл, който като цар ще царува, ще благоденства и ще върши правосъдие и правда по земята. В неговите дни Юда ще бъде спасен и Израел ще обитава безопасност. И ето името, с което ще се нарича: Господ е наша правда. Защото така казва Господ: никога няма да липсва от Давида човек, който да стои на престола на Израилевия дом, нито от левитските свещеници ще липсва пред мене човек, който да принася все изгарения и да гори хвалебни приноси и да жертва непрестанно. Еремия 23, 5, 6, 33, 17, 18. Дори и родното място на Месия бе предсказано. А ти, Витлеем Ефратов, макар и да си малък, за да бъдеш между юдовите родове, от тебе ще излезе за мен един, който ще бъде владетел на Израиля, чието произход е от начало, от вечността. Михей 5.2. Делото, което Спасителят трябваше да извърши на земята, беше ясно очертано. И духът на Господа ще почива на него, дух на мъдрост и разум, дух на съвет и на сила, дух на знание и на страх от Господа, и той ще се наслаждава страха от Господа, защото Господ ме е помазал да благовестявам на кротките, да привържа сърце съкрушените, да проглася освобождение на пленниците, отваряне затвора на вързаните, да проглася годината на благоволението Господне и деня на въздаянието от нашия Бог, да утеша всичките наскърбени, да наредя за наскърбените в Сион, да им дам венец вместо пепел, миро на радост вместо плач, облекло на хваление вместо унил дух, за да се наричат дървета на правда, насадени от Господа, за да се прослави Той. Исаия 11.2.3 и 61 от 1 до 3. Ето моят служител, когото подкрепям, моят избранник, в когото благоволи душата ми. Турих духа си на него. Той ще постави правосъдие за народите. Няма да извика, нито ще издигне високо гласа си, нито ще го направи да се чуе навън. Смазана тръстика няма да пречупи и замъждял фитил няма да угаси. Ще постави правосъдие според истината. Няма да отслабне, нито да се съкруши, докъдето установи правосъдие на земята, и островите ще очакват неговата полука. Исаия 42 от 1 до 4. С убедителна сила Павел доказа от старозаветните писания, че Христос трябваше да пострада и да възкръсне от мъртвите. Не беше ли пророкувал Михей: стояга ще поразя съдията на Израиля в челюстта? Михей 5.1. И не беше ли пророкувал обещания за себе си чрез Исаия: гърба си дадох на биене и бузите си на скубачите на косми? Не скрих лицето си от безчестие и от заплювания? Исаия 56. Чрез псалмиста Христос бе предсказал отношението, което щеше да проявят хората към Него. А аз съм укоряван от човеците и презиран от людите. Всички, които ме гледат, ругаят ме, отварят устните си, кимват с глава и казват: той упова на Господа, нека го избави. Нека го избави, понеже има благоволение в него. Мога да приброя всичките си кости. Хората се взират в мене и ме гледат. Разделиха си дрехите ми и за облеклото ми хвърлиха жребей. Чужд станах на братята си и странен на чадата на майка ми, защото ревността за Твоя дом ме изяде и укорите на ония, които укоряват Тебе, паднаха върху мене.
укор съкруши сърцето ми и съм много отпаднал. И чаках да ме пожали някой, но нямаше никой. И утешители, но не намерих. Псалом 22, 6 до 8, 17, 18 стихове и 69, 8, 9, 20. Колко непогрешимо ясни бяха Исаевите пророчества за страданията и смъртта на Христос. Кой е повярвал известието ни, пита пророкът, и на кого се открила мишцата Господна, защото израсна пред него като отрасъл и като корен от суха земя. Нямаше благообразие, нито приличията да го гледаме, нито красотата да го желаем. Той бе презрян и отхвърлен от човеците, човек на скърби и навикнал на печал, и както човек, от когото отвръщат хората лице. Презрян бе и за нищо го не счетохме. Той наистина понесе печалта ни и със скърбите ни се натовари, а ние го счетохме за ударен, поразен от Бога и наскърбен. Но той беше наранен заради нашите престъпления, бит беше поради нашите беззакония. На него дойде наказанието, докарващо нашия мир, и с неговите рани ние се изцелихме. Всички ние се заблудихме, както овце, отбихме се всеки в своя път, и Господ възложи на него беззаконието на всички ни. Той беше огнетяван, но смири себе си и не отвори устата си, както агне, водено на клани, и както овца, която при стригачите си не издава глас, така той не отвори устата си. Чрез огнетителен съд беше грабнат, а кой от неговия род разсъждаваше, че беше отсечен от сред земята на живите поради престъплението на моите люди, върху които трябваше да падне ударът? Исаия 53 от 1 до 8. Дори начина на неговата смърт беше предсказан в символ, както медната змия беше издигната в пустинята, така и идещият изкупител трябваше да бъде издигнат, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. Йоан 3,16. И ако го попита някой, какви са тези рани между мишците ти, ще отговори: това са раните, които ми нанесоха в дома на приятелите ми. Захария 13,6. И определиха гроба му между злодеите, но по смъртта му при богатия, защото не беше извършил неправда, нито имаше измама в устата му, но Господ благоволи той да бъде бит, предаде го на печал. Исаия 53, 9-10. Но този, който трябваше да бъде умъртвен от безбожни ръце, трябваше да възкръсне отново като победител над греха и гроба, под вдъхновението на всемогъщия, сладкогласният Израилев певец, без свидетелство за славата на утрото на възкресението. А още и плътта ми, с радост прогласи той, ще пребивава в увереност, защото няма да оставиш душата ми в преизподнята, нито ще допуснеш угодника си да види изтление. Псалом 16, 9-10. Павел показва колко близко е свързал Бог жертвената система с пророчествата за този, който трябваше да бъде както агне, водено за клане. Месия трябваше да отдаде своя живот като принос за грях, като гледаше назад във вековете сцените на изкуплението, извършено от Спасителя. Пророк Исаия без свидетелство, че агнецът Божий изложи душата си на смърт и към престъпниците беше причислен, и защото взе на себе си греховете на мнозина и ходатайства за престъпниците. Исаия 53, 7, 10, 12. Спасителят от пророчеството трябваше да дойде не като земен цар да освободи еврейския народ от земните потисници, но като човек сред хората да живее живот на бедност и смирение и най-накрая да бъде презрян, отхвърлен и убит. Спасителят, предсказан в старозаветните писания, трябваше да
отдаде себе си като жертва за падналото човечество и така да изпълни всяко изискване на нарушения закон. Жертвените символи трябваше да срещнат в него своя първообраз и смъртта му на кръста трябваше да придаде значение на цялото еврейско богослужение. Павел разказа на солунските евреи за своята по-раншна преданост към церемониалния закон и за чудното си преживяване при вратите на Дамаск. Преди обръщането си във вярата, той се бе облягал на наследствено благочестие, една фалшива надежда. Вярата му не бе закотвена в Христос. Вместо това се бе доверява на форми и церемонии. Верността му към закона не произлизаше от вяра в Христос и нямаше никаква стойност. Докато се хваляше, че изпълнява безупречно делата по закона, той бе отхвърлял този, който даде стойност на закона. Но при духовния обрат всичко се промени. Исус от Назарет, когато преследваше в лицето на светиите, се яви пред погледа му като обещания Месия. Преследвачът видя в него Божия син, дошъл на земята в изпълнение на пророчествата и изпълнил в живота си всяка подробност от свещените писания. Когато Павел със свята дързост прогласяваше Евангелието в Солунската синагога, поток от светлина се изливаше върху истинското значение на ритуалите и церемониите, свързани с службата в скинията. Той поведе мислите на слушателите отвъд земната служба, отвъд службата на Христос в небесното светилище към онова време, когато напълно завършил своето посредническо дело, Христос щеше отново да дойде в сила и велика слава да установи царството си на земята. Павел вярваше във второто идване на Христос. Той така ясно и силно представи истината за този факт, че у мнозина слушатели останаха никога незаличими впечатления. 3 последователни съботи апостолът проповядва на солунците, обсъждайки с тях писанията за живота, смъртта, възкресението, публичната работа и бъдещата слава на Христос, закланото агне от създанието на света. Откровение 13:8. Той издигна Христос, правилното разбиране, на чиято служба е ключ за старозаветните писания и дава достъп до богатите им съкровища. Тъй като в Солун истините на Евангелието бяха проповядвани с могъща сила, те привлякоха вниманието на големи групи вярващи и някои от тях се убедиха и дружаха с Павла и Сила. Така е голямо множество от набожните гърци и не малко от по-първите жени. Както и в посветените по-рано места, апостолите срещнаха силна опозиция, но идеите бяха подбудени от завист. Тези евреи нямаха благосклонността на римските власти, защото преди известно време бяха вдигнали въстание в Рим. На тях се гледаше с подозрение и свободата им бе ограничена до голяма степен. Сега видяха възможност да се възползват от обстоятелствата, за да възстановят благоразположението към себе си, като в същото време наклеветят апостолите и обърнатите към християнството. Така те започнаха да събират неколцина лоши човеци от мързеливците по пазара, с които размеряваха града. С надежда да намерят апостолите, те нападнаха Ясоновата къща, та търсеха Павла и Сила. Но като не ги намериха, тълпите с лудото си разочарование завлякоха Ясона и някои от братята пред градоначалниците и викаха: тия, които изопачиха света, и Ясон ги е приел, и те всички действат против кесаревите укази, казвайки, че имал друг цар Исус. След като Павел и Сила не бяха намерени,
Магистратите обвързаха обвинените вярващи, за да се въведе спокойствие. Боейки се от по-нататъчно насилие, братята незабавно изпратиха Павла и Сила през нощта в Берия. Онези, които днес проповядват непопулярни истини, не бива да се обезкуражават, ако понякога не срещат добър прием дори от хора, твърдящи, че са християни, както беше с Павел и неговите сътрудници. Вестителите на кръста трябва да се укрепят с бдение и молитва и да напредват с вяра и кураж, работейки винаги в името на Исус. Те трябва да издигат Христос като посредник на човека в небесното светилище, като такъв, в който са съсредоточени всички жертви на старозаветното богослужение и чрез чиято изкупителна жертва престъпниците на Божия закон могат да намерят мир и прощение.